Извънредно включване на емисията новини, репортаж заснет в последния един час. От мен и колегата Тома Георгиев. Намираме се в стопанския двор на град Петрич, квартал 182. Зад мен това, което виждате, спокойно може да се опише с една дума: апокалиптична, и допълнението картина. Тонова метална конструкция, която иначе е била покрив на този триетажен блок, се сринаха малко след 17 часа, когато буря връхлетя град Петрич. Сякаш точно това място се е оказало в окото на бурята, защото хората разказаха, че всичко се е случило буквално за няколко секунди. Блокът е със статут общинска собственост. Наемателите обаче тук казват, че никога общината не е извършила какъвто и да било ремонт или укрепване на покрива, който още преди няколко години е било видимо, че поддава от няколко места. Една хубава новина на фона на днешната трагедия, че никой от всички 200 живущи в този блок не е пострадал. Иначе 3 моторни превозни средства са смачкани от ламарините, едно животно също е загинало. За щастие човешки жертви няма. Вижте какво разказаха наемателите на блока в стопанския двор на Петрич. Таковата падна погребана. Изплашихте се много? Изплашихме се. Как няма да се изплашим? Как и падне, ще чуя погреба върху главите ни. Това стана отведнъж или ламарина по Отведнъж падна. Дадохна ветър и отведнъж падна. И коли са потрупани? Да, всичко е потрупано. Самайте, гледайте. Коли потрупани. Добре, че децата не таклаха. 22 години как живееме тук. Ние си го правим самите ремонта. Никой не ни пита тук в блоко да дойде един ремонт да го направи. А всичко 22 години, като притежаваш едно жилище, 5 години имаш право да го закупиш това жилище. А ние по 22 години... Сте под наем към общината? Да, към общината, разбира се. Я тук живеем на 3-ти етаж. Маленки деца има внуци. Къде да идеме? Да им да крадем. Колко хора общо живеят в този блок? Над 150 човека, 200 човека живеят. Живеят тук. Едно семейство по 5-6 деца има. Наводнение имаме на къщите. Наводнение на къщите. Всичко е наводнение. Къде вътре в етажа? Да, всичко. И на крушката са... Всичката, къде топло, къде и там вода и тече всичко. Всичко е наводнение. Къде ще нощувате тази вечер? Еми къде сте по-близки? На улиците се спиме, на улиците. Да. Колите, щупени са все. Върху колите са падали лампи. Добре, че децата, внуците са живи. Елате да видите как хората треперат. И как не? Това е ужас. Знаете какво е това нещо? Чудеса е отгоре. Виж какви железа да падат. А това е панел. Един ремонт на 22 години. Как го притежаваш това жилище, имаш право да го закупиш. Нали е така? Господине, какво се случи? Какво стана от като? Ами не знам, аз току-що идвам и виждам това нещо, не знам, за първи път се случва такова нещо. Това са тежки конструкции, поне според мен. Не знам, това си е сила, това е природа, не знам, обаче цяло чудо, да. Виж, има деца, коли, но важно, че нямаше някаква жертва тук и не знам, аз току-що идвам и нищо не знам. Тук има все малки деца. Сега живееме тук, в момента всичките тия живееме тук и кога почна да вали дъжд и понеже има тук и вярващи, ние се молихме по този начин и по едно време слава на Бога, благодариме на Бога, това е голямо чудо. И целият покрив изведнъж си долу и без да има жертва. И ние почнаме блока да тресе и ние всичките мъже, които бяхме млади, нали, всичките семейства, жени и мъже изкарахме навънка. Сега имало ли е проблем с покрива при лошо? Става на Бога, че Бог не е допуснал да има проблем с жертви. Сега щеше хората да плачат, да имаше, нали... До сега нито едно парче ламарина не е падало при такива случаи. Не, за пръв път това е нещо... Такво чудо не сме видяли.
И слава на Бога, тежка конструкция на един път, като е... Точно това е било сигурно ураган, дъх фанал но благодариме на Бога, че не е допуснал да има жертви. Най-важното е това, слава. Ще нощувате сега? Или сега кидаме по нашите родини, на тук, на там, ки спиеме, защото няма ток, спреха и тока и всичко спреха. Значи това е жива трагедия, госпожо. Това е жива трагедия, ако не се обърне внимание, това напълно пълна глупост. Вижте какво е. Вижте какво е. И ако нямаме близки, не си ги помисли. Вие бяхте ли си вкъщи, когато стане? Те търсят само пари за наеми, а никакво внимание не обръщат. Вие в какво ДРЖ постигна блок. Виж в какво ДРЖ постигна блок. А за пари дига 33 лева наема. 37 го наприя. От 11, от 10, 23, 25, 30, 40 стигна. Една стотинка няма да получи общината. Защо? Една стотинка няма да получи общината. Ние толкова време живееме тук. Това мезене, нали сме европейци? Пълна вода е! Пълна вода! Не само как живееме тук. Влизай вътре да гледаш какви щети са. Само да видя, този баща сигурно се изнася. Всичко се изнасва, деца няма никой. Хайде да ви питам и вас. Имате малко детенце, така ли? Къде отивате с този багаж? Не знам, при роднини. На кой етаж живеете? Какво са? На най-горни. Там какво е? Всичко наволнение, няма дех да се събера, ни дрехи, нямаме нищо, няма. Какво чухте? Не знам. От един път силен гром и не знам. С две деца сме, не знам. Бяхте си вкъщи по това време? Аз спих. Децата се сплашиха, взея да викат, да цикат. Викам, ще остана как, гледам от джамо всичко долу. Голема трагедия. Това е голема трагедия. Искате както вкъщи да снимате, какво се случи? Изгорява, значи всичко не изгорява. Няма инсталация, няма помп, няма всичко, абсолютно всичко не изгоря. Всичко, абсолютно всичко. Не само на мен, на всичките. Внимателно. Това колко килограма го научи? Това не... Що да ви кажа, по едно време са бел облак такова, захвана за в очи, покрива оттам надолу, падна през караваната и всичко. Добре, че хората ние си бехме прибрали отвътре, в коридорите. Това беше страшна работа тук. Това на пръв поглед изглежда, че не е възможно да се случи толкова тежка конструкция. Ама тук ураган се едно мина. Отдолу отива от маслинките казваха, нашия камион единия вика трепери, а другия имаме чувството вика чекилитни. И по едно време целият покрив вика се откачи, направо си го откърти така отдолу. Покриво. Горе ние на третия етаж, дето сме всичко не е наводнение, главните кабели за тока минават отгоре. Там също има потрупана кола, а вътре имаше 6 деца. Деца имаше, в караваната имаше хора вътре. Добре, че големият товар падна там вдясно, не падна върху това. Да. А вътре всичко не е наводнено отгоре. Компютъри, телевизори, хладилници, всичко не е наводнено отгоре. Абсолютно всичко. И главните кабели за тока, дето минават от горния етаж, от тавана минават. Изключиха тока, нали? Тока е изключен, благодарение на реда там. Дойдеха на време хората, добре, че няма жертви, това е най-важното. Най-важното е, че нямаме жертви. Всичко е най-важното. Ставате без покрив над глава? Да. Еми, обещах от общината да ни го оправят покрива, па не знаем. А то не само покрива е проблем. Целият блок е в проблем. Целият блок. Стълбището, всичко е на тец, всичко във вода, всичко е напукано. Абсолютно всичко. Това е нещо страшна работа, ама не знам, дано общината да поемем всичко. Ще ни закараш ли при тебе? Да, ще закараме, няма проблем.
Това е всичко вода. Всичко е вода. Има течове много. По панелите, а тук вече цяла локва. Цяла локва, нека да си има. Това е, виж. Ама вътре да видиш какво е. Елате да видите вгоре какво става. Тук виж. Това е третия етаж, така ли? Това е третия етаж. Стъклата са ни счупали от урагана. Отгоре. Хладилници, всичко е преместено, каквото можахме набързо е оправено. Но това е в момента, няма друг какво да кажем. Целият апартамент принадлежи на ремонт. Е в другата стая, това е, мога да снимаш това горе, таблото е това за тока, главният ток, дето го вземе, това е също на мокрено, всичко е в ток. Всичко. Ей, тази стая, тераста, всичко тече, компютъри тук сме. Компютъри, всичко е покрито, хладилниците, печката ми е 550 ляса, съм го купил, всичко е наводнено, абсолютно всичко е наводнено. Не само аз, тук живеем 18 сме на етажа. Да. По 18, тук сме много семейства, не само аз, на всички е така. 58 семейства. Не, просто 58 семейства живеят в този блок, в Стопанския двор на град Петрич. Калин Тодоров. Това, че той е станал кмет, ама и аз бех кмет на едно село Пловдивско, което е на половината на Петрич. Така че не съм фанат от гората и хвърлен. Брадясъл съм. Това е пенсионер. Пенсионер. Да, ама работя с компютри. Съжалявам. Подготвил съм видеоклипа, ще го излъча в YouTube. И през американския посланник, сина ми говори перфектен английски. Ще го разпространя в цяла България. Вие кои сте? Коя телевизия сте? На старшината. Добре, няма значение. Моля ви, не позволявайте повече да се подиграва с нас. Не може държавен служител, който само гушка. Аз съм бил държавен служител, но жертвоготовен. Ето ги хора. Аз изтичах с детето ми на 16 години да изключвам тока. Те ми обясняват, че ще ли да го изключат, ама стоеха там. Аз влязах да търся хора, дали има останали и така нататък. Преживял съм и земетресения и така нататък, и така нататък. Вече съм на 60 години. А те стоят и ме гледат като сокалчета, които само държавната заплатка, премийката, почивката в базата.
Ако нямате професионалисти, обадете се, да ще ви ги обуча, извинявайте. Ще ви ги обуча. Не може да рипаш да спасяваш човешки живот и да те шубе. Невъзможно е това. Значи не си за тая работа. Да. Благодаря ви. Окей. Господин Айдаров, истинска трагедия. Аз в първи момент, когато видях колко тонове сигурно, ламарина и подпорни конструкции са паднали, дори не повярвах на очите си. Какво успяхте да свършите в този един час време, откакто мина бурята? Разговаряхте ли с някой от общинското ръководство, защото все пак този блок е общинска собственост, тук живеят наймата? Значи, първо да се благодарим за това, че няма жертви. Виждате в какво състояние. Свързах се с кмета на общината. Веднага се реагира още в 15-та минута след като спря дъжда. Дойдоха инспектори, които са видели на място какво е станало. Утре ще дадат хора, които ще направят оценка. Има заложени пари по бедствия и аварии и кмета пое ангажимент, че това нещо ще се поеме от общината и ще се ремонтира. Кратки срокове, защото хората остават без покрив. Още утре се започва процедура по строежа на покрива. Успяхте ли да говорите с ЧЕЗ да не пускат в никакъв случай тока, защото тук всичко е прогизнало? Значи току-що подадох сигнал за да се спре захранването към целия стопански двор, т.е. към сградата, за да няма проблем и чакам всеки момент аварийната група. Да дойде. Да. Благодаря.